Откъдето и да започне нашият разказ за град Сухиндол, той неминуемо ще стигне до неповторимите сухиндолски вина, спечелили признание далеч зад пределите на родината ни. С тях България се нарежда сред най-реномираните винарски страни в света. Преди 20 години Сухиндол бе обявен за град. Къщите са като жителите му, нови и стари. Старите са като ехо от миналото, съхранили мъдростта на историята и красотата на архитектурното майсторство. С помощта на населението в края на миналия век е построена кулата с градския часовник. Неговият механизъм е изработен в Белгия от фирмата Вагнер. Свобода и просвета. Повече от столетие това е девизът на читалището, средище на патриотичния и културен живот на сухиндолци. Днес читалищната библиотека разполага с над 40 000 тома, които са ценно книжовно богатство за града. Читалището е основано през 1870 г. от даскал Васил Неделчев по препоръка на отец Матей Преображенски, който му дава оригиналното име Трезвеност. Във времена на нищета и мрак, то е било свято кътче за местните хора, построили го с собствени сили и средства. В местния музей е съхранена историята на селището, чието корени са далеч в древността. Археологическите експонати, предмети на бита, монети, накити и други доказват, че тук са живяли траки и римляни, славяни и българи. Рисунките, направени преди 120 години от унгарския пътешественик, историк и етнограф Феликс Канец, показват традициите и обичаите на родовата задруга в патриархалното семейство. Имената на загиналите синове за свободата на България не са забравени. Народът ги е скътал дълбоко в паметта си, вписал ги е навеки в историята си. Просветителско-църковните идеи на Възраждането, надживяли превратностите на времето, са съхранени и до днес.
летописа на Сухиндол просветното дело винаги е било водещо и датира още от 1770 година, когато се създава килийно училище. Точно след един век то прераства в светско. В наши дни училището дава на своите възпитаници пълно средно образование. Клубът на пенсионера е място за отмора на възрастните хора, където те прекарват свободното си време. Някога Сухиндол е бил известен с многото си банки. Началото поставя общинската каса през 1884 година. 12 години по-късно се откриват клонове на земеделската и сиротската. Основават се още Лозарска, Сухиндолска, Нова, Индустрия, Популярна банка, които изиграват положителна роля в развитието на селището. Сега в Сухиндол има клонове на Държавна спестовна каса и Българска народна банка, които обслужват населението на общината в съвременна и добре обзаведена сграда. Сухиндолци са оптимисти и вярват, че не дотам богатите щандове на универсални и другите магазини отново ще се напълнят с разнообразни и качествени стоки, защото по-възрастните от тях си спомнят и за много по-тежки години. Изложените красиви модели не са на витрината на магазина, а в трудово-производителната кооперация Москва. Тяхното качество би задоволило не само нашия, но и чуждестранния покупател. Трудово-производителната кооперация Москва е създадена през 1945 година. Тя извършва всички видове услуги и произвежда трикотажни, шивашки и метални изделия за бита. Предстои разширение на предприятието и увеличаване на неговите капацитетни възможности. Сравнително съвременните машини и технологии, естествените материали и особено майсторството и трудолюбието на работничките са основните критерии за високото качество на продукцията, търсена не само в общината, но и в цялата страна. В предприятието работят около 120 души. Условията на труд и възнаграждението, което получават, са важна предпоставка за липсата на текучество. Днес промишлеността има определено място в живота на общината. Нейното по-късно развитие обаче доведе до миграция и нежелателно намаляване броя на жителите на градчето. Създаденият през 1966 година машиностроителен завод Иван Бачков търси своя самостоятелен път на развитие, рентабилност и технологично обновление. За сега все още съществуват редица трудности по стабилизиране на суровинната база, реконструиране и модернизиране на производството. Независимо от това, хората в предприятието са убедени, че не всички възможности са напълно изчерпани и кризата ще бъде преодоляна. Съставни звена на завода са цех Рябици, основен изготвител на рябицова мрежа в страната. Цех Пружини, който осигурява спирални пружини за над 40 завода в страната. Цех Изтеглачен произвежда повече от 12 вида стоманени телове за строителната промишленост и селското стопанство. И механичен, изработващ висококачествени болтове за дизелови двигатели. В момента в завода се трудят над 300 души от селищната система. Главна задача сега е усъвършенстване на наличните производства, намаляване на материалните разходи и подобряване качеството на изделията. Тенденцията е в близко бъдеще продукцията да излезе на международния пазар. Цехът за месни консерви напълно задоволява като производствен капацитет нуждите на частните стопани от селищната система.
Пчеларството в този край е с трайни и дългогодишни традиции. Продуктите, получавани от него, са търсени както у нас, така и в чужбина. Дружеството на пчеларите наброява повече от 120 души. Язовир Александър Стамболийски, изграден в поречието на река Росица, е само на 12 км от Сухиндол. Водите му се използват за напояване и производство на електроенергия. Той е и място за отдих и спортен риболов, не само за хората от община Сухиндол и Павликени, но и от по-далечни краища на страната. Площите, които се напояват, надхвърлят 500 000 декара. В селско-стопанските блокове, в ябълковите градини и лосята е изградена мрежа от напоителни канали. Сочните ябълки са предназначени за консумиране предимно в прясно състояние, а част от тях отива направо за преработка в винзавода. За навременното прибиране на реколтата помагат не само жители от общината, но и бригадири от страната и чужбина. Намерената плочка с изображението на Дионисий, могъщият бог на виното, е сигурен знак, че от древни времена и до днес винарството и лозарството са основен поминък на местните хора. Долината, в която са разположени лосята, е в южното подножие на най-високия базалтов връх в Северна България. Околните върхове са солидна защита от студените северни и западни ветрове. Това създава отлични условия за виреене на лозата, подобно на тези в долината Лоара във Франция. Природата е дарила този край с чудесен климат и типични карбонатни почви, даващи възможност за производство на разнообразно и висококачествено грозде. След върховите си постижения преди 40-50 години, днес българското лозарство няма осезаемо внушителни успехи и все пак на лице с сили, опит и умение на стопани с добри традиции. Благодарение на тях имаме технологии за производство на повече от 46 сорта винено и десертно грозде, които ни нареждат сред едни от най-добрите лозари в света.